сме заедно, но сме зрели на отбори. Защо ли? Пълня догоре затвори, света е сериал, а ние сме актьори. Екзистенциални въпроси държат ме далеч от здравия сън. Екстази зима, припада ми, става ми, ляга ми, боже, буден съм. Баси, държавата е тази, в която избираме кой да управлява, и накрая се оказва, че всеки обещава и винаги същите ръководят парада. Питаш за какво го правиш, що ли пък не си го дете се съкне, всеки дядо с овце, заедно да пляскат сърце, заедно да бъдат, защо ли пък не? Да сме силни, когато наблизо няма камери и да ни снимат, когато няма повод да брани честа на мъжа пред жената любима, когато ни няма се радват, когато ни има започва голямата драма, когато сме заедно и дявола знае, че нападнали един, влизат му двама. Само ако знаех какво е рапа и за какво се бори, микрофони, на които нищо истинско не се говори, рапове бездушни, питам ви защо и как така. Всичко това е вследствие след разговора с дявола. Улицата ли ви направи такива, ли вашите родители не виждат, че нещо ви има? Мозъка не бачка, ако бях на ваше място, би си посипа главата с коприва, сълзите ми капат по белия лист, докато разлисам странна книга, дължите дължимото в черен джип. И ето тогава албума пристига, жалко за хората, дето умряха за свободата ни. Нема кой да го направи отново и затова ги помним и до наши дни. Съжалявам, тя много те разочарова, всичките спомени отдавени във водка, всичките вечери без нея, все едно не лягаш в легло, а лягаш в гроба. Трудно е жив да умреш като пешка, цял живот на върха и накрая си жетва, цял живот бягаме от държавата, бате, за която нищо не знаеме какво да правиме, когато дявол не хвана за тъшаците и дърпа и не чува красиците, не виждаме проблемите, когато са пред нас. Не искаме помощ, искаме реванш, искате нов стил, няма да го дам, за да познаете красивото, познете Шазам. Какво е това изкуство? Изкусно направено, за да ни е вкусно, а не защото е праведно окаран културни дейци и да стават девици, да носят ерлици, да бъдат учтиви, да не гледат само външния си вид. Няма да променям, ще цъкам с език. Това обществото вече не умесва недостото, това е естеството на проблема. Кой ще търси решение, къде е човека, няма го в момента. Неща, комплименти, пари, концерти, продуценти, големи проценти, черногледи погледи в моите песни, ако аз се изгубя, нема кой да ме намери. Работата там е, че обичам ви, самотата ме кара да вада звер в мен, когато тръгнем по пътя, ще стигнем ли? Тишината е порока на новото време. Сори, че не съм до теб, когато трябва, сори за куплета, просто това е рапа, круз за режима, долу диктатора. Това беше разговор с дявола.